Стойността на съдържанието на това кашонче е 9,99 евро. Ето какво си взех всъщност. Да, точно така, взех си 4 книги. Всички вече сте разбрали за намаленията в Озон. Има промоция. Бираш си 4 книги за 9,99. Ще ти покажа какво си избрах аз. Дневник на чумовата година от Даниел Дефо. Та е 1665 и чума покосява Лондон, отнемайки почти 100 000 живота. Даниел Дефо е само на 5 годинки, чието спомени се появяват малко по-късно, за да създаде ярка хроника на епидемията и жертви. В книгата ще се следва разказвачът по улиците на преобразения град. Това е Великата суета от Борис Априлов. Първото изречение в анотацията е: представи си как се събуждаш с новината, че 60 мъже те очакват и са готови на всичко за теб. Маймунската кожа, Борис Априлов. Това, което ми стана интересно, беше, че религията му е свързана с копнежа за друга форма на живот. И когато се налага да намери предназначението за една маймунска кожа, сякаш пъзълът се подрежда. Геологът ще се отправи към африканската джунгла, но не като човек, а като горила. Това мисля, че е доста интересно. И последната, но не на последно място, се казва Паника от Уорън Оливър. Тук мисля, че ще има някаква игра. Главната героиня ще се състезава в паника. Това е някаква игра за след гимназията. Залогът е висок, а наградата още по-висока. Имаме и Додж, който също ще бъде участник в паника. Съвсем скоро може би ще разбера каква е тази игра. Изключително много ми станаха интересни тези заглавия. Имаше още доста книги, но се спрях само тези. Напоследък се интересувам от доста различна литература, пък да видим дали това ще бъдат моите книги. Съвсем наскоро направих подобна покупка от книги, които по принцип не чета, и да ви кажа честно, станах много доволна за това. Ако сте си харесали нещо, мисля, че в Озон тази промоция все още е налична. До скоро!